Преди 2 години този човек тегли ипотечен кредит. Заради кризата отскоро е затруднен да внася пълните си вноски и погасява месечните си задължения частично. Преди 20 дни от банката му се обаждат по телефона. Ме заплашиха, че ако не внеса сумата, която трябва да получат за месеца, да ме очакват мутри пред вратата. Естествено, аз бях достатъчно учуден. Попитах госпожата, която ми се обади, за какви мутри говорим. Тя ми каза, че това са фирма, с която са сключили договор за събиране на средства. Човекът записал следващия телефонен разговор. Само не искам повече да чувам думи за мутри, както преди път ми споменахте. Няма, той е неизбежно, разбира се. Кое е неизбежно? Мутрите, така ли? Да, точно така. Ако продължавате в този дух на плащане, няма как да стане. Ще ви се предадат кредитна агенция. Ама агенцията не предлага, че не са мутри, нали? Не точно мутри са. През последните 2 месеца в Националната асоциация на българския бизнес почти всеки ден получават сигнали от предупреждавани длъжници. С един-два черни джипа обикалят около техните домове, слизат 2-3 яки момчета и се срещат с хората и най-любезно обясняват да се платят вноските. И това е много тревожно, защото тук става дума въздействие върху психиката на хората. Според асоциацията, банките и лизинговите компании ползват услугите на охранителни фирми и фирми за събиране на вземания. Атанас Николов не е информиран официално, че вземането му е прехвърлено на компания, както изисква законът за задълженията и договорите, но случайно получава имейл. Мейла съдържа презентация на фирма, която се занимава с вземания на банки, главно. Изрично закона изисква съгласието и на съответния кредитополучател. Няма как да прехвърлиш вземане без негово съгласие, въпреки че по договора, който подписваме с банката, могат по всяко време без да уведомят своите клиенти да прехвърлят вземането. Според Гражданския процесуален кодекс, вземания могат да събират единствено съдебните изпълнители, и то въз основа на съдебни актове. За BTV новините, Десислава Кръстева.